Здравейте от Ретрописимания. В това ревю ще ви представим работата на Deluxe D420 под MacOS Snow Leopard. Моделът е изключително компактен и много популярен. Това е 12-инчов лаптоп от бизнес серията на Dell. Докато изчакваме операционната система да се зареди, ви показваме колко е тънък неговия корпус, който е изграден от основно метални компоненти. Самото дъно е, неговото шаси е изцяло от магнези. Клавиатурата на лаптопа е изключително удобна. Виждате и допълнителните устройства за управление. Синия джойстик или тракпоинт. Фингърпринта и малко нестандартното за повечето лаптопи наличие на тъчпад. Включването на лаптопа става от този страничен бутон. Ето, че операционната система е заредена. Не знам дали виждате, тя е в резолюция и абсолютно всички драйвери са поставени. Виждате, дори и wireless картата работи. Но за тази цел използвахме неоригиналната за лаптопа Broadcom карта, тъй като интелските карти, които вървят с комплектацията на този лаптоп, не се поддържат от MacOS Snow Leopard. Лаптопа работи отлично с MacOS. Ето какво показва като информация за лаптопа системата. Виждаме, че той разпознава лаптопа като Mac Pro 2.1. Процесора е Intel Core Duo. В момента работя на 900 MHz, тъй като сме на батерии. Всички други устройства също коректно се разпознават, включително и звука. Чухте, че има индикация за звук. Пробвахме няколко програми за този лаптоп, които също работят много добре. Виждате и една програма на Microsoft Office 2011, която не знаем защо под Mac е със значително по-добра визия и функции. И чакаме да се зареди, но имайте предвид, че сме на батерия и процесор работя много по-ниска частота. Виждате Word Mac 2011 на Microsoft. Продължаваме да чакаме това зареждане. Но имайте предвид, че програмата е много тежка, а в момента сме с доста малка оперативна памет. Едва 1 гигабайт. Както виждате, за първи път стартираме Microsoft Office и виждате, че той все още не е настроен. И може би това е една от причините той да не се зарежда толкова бързо. Покажем и работата с интернет приложение. Ето и прословутия браузър Safari на Mac, който първоначално се свързал с страницата на Apple. Но ние ще видим как изглежда нашия блок под Mac. Набираме retropisemania.com и зареждаме без проблеми блога, в който четете вероятно това ревю.
Ще ви покажем и... още едно приложение, което според нас под Mac работи по-добре, отколкото под Windows. Това е Adobe Photoshop. В момента сме сложили последната версия на тази програма. CS5. И отново изчакваме тя да се зареди. Това става бавно, предвид малката памет и работа на батерии. Инсталирали сме trial версия. Тъй като официалната е доста скъпа. И чакаме тя се зареди. И това става доста по-бързо, отколкото под Windows XP или дори Vista. С това представянето на Dell Latitude D420 под macOS с Snow Leopard от Retro PC Mania приключва. В заключение ще кажем, че този лаптоп е един от най-подходящите за тази операционна система извън лаптопите на Apple, с които сме се срещали.